Добър вечер, добре дошли в Българи на Рали Дакар. 10-ти етап днес от най-голямото офроуд състезание в света. 9-то място за Петър Ценков в тази надпревара. Изключително ми е приятно тази вечер да ви представя нашия гост Иван Киров. Добър вечер. Добър вечер. Заедно с него ще си говорим за спонсорството в автомобилните състезания, в офроуда, защо и как, или по-скоро как биха могли те да станат по-популярни не само у нас. Преди това обаче първо ще видим едно видео от началото на вчерашната отсечка с участието на българския пилот Петър Ценков. Много интересно решение на организаторите за началото на деня. Общ старт на няколко групи. И мотоциклети, и АТВ машини. Се чуете съвсем с малко мнението на Петър Ценков, защото вече голяма част от неговите колеги са уморени, както и самия той. Може би това ще бъде опасно, но чуйте го сега от него. Трябва да има шоу за публиката. Правят в момента шоу, да има какво да се снима, което не е добре за състезателите, защото адреналина в такива случаи си казва лоша шега. Такива масови стартове за състезателите са малко изнервящи. Но, както са казали французите, на война като на война. На война като на война, естествено. 9-то място казах и за Петър Ценков днес. Първият ми въпрос към нашия гост тази вечер. Твоето мнение за представянето на българите, за дебюта на двамата българи в Рали Дакар? Невероятно. 9-то място е просто перфектно за най-тежкото състезание. Ти си един от хората, които са така сериозно участващи в офроуда в изминалите години до сега. Със сигурност и за тебе това е една много сериозна емоция. Абсолютно. Това да видим българско представяне на най-тежкото състезание, най-голямото, където са всички светила в този спорт, и да има такова представяне, където над 50% при АТВ-та вече са отпаднали, 5P все още кара, е просто героизъм. А състезанието далеч не е свършило. Да. Добре, от гледна точка на спонсор, трудно ли се пробива в офрода? Въобще трудно ли се навлиза в този спорт? От гледна точка на спонсор, не. Който има желание, има пари, винаги може да ги даде. Но от гледна точка на спонсора, нещата не седат много добре в България, може би, тъй като поради, може би, лошо написан закон за рекламата, има така трудности в мисъл. Медиите се пазят жестоко от отразяване на рекламни луга и дори, примерно, като пише кой е отишъл от спонсора, даже не иска да го споменат дори в медията, което нормално е всеки, който дава нещо, той да иска да получи. Две са причините, поради които спонсор би дал пари на някой. Едната е заради собствено удоволствие, което е доста често срещана причина. И другата е, в крайна сметка, искаш нещо да получиш. Никой не би си платил реклама, ако няма да му я излъчат. Единствената причина, поради която спонсорът дава пари в какъвто и да е спорт, е той иска да получи рекламно отразяване. Когато то липсва, спонсорите намаляват и се изчерпват само с тези, които дават за собствено удоволствие, и това не е достатъчно за спорта. От това нещо страдат не само спонсорите, в крайна сметка, те като не им харесва, не дават. Най-вече страдат състезателите и най-вече страда публиката. Защото без парите на спонсорите нивото ще бъде друго. В крайна сметка публиката иска да гледа спорт. Известни пилоти, силни машини. Като изключиме, в който и да е спорт, като изключим националните отбори, оттам нататък абсолютно всички състезатели се спонсорират от частни фирми. И тези частни фирми искат да получат нещо, и когато не го получават, ги няма, и съответно спорта запада и зрителите не гледат офроуд, не гледат никакви състезания, тъй като няма пари за спорта. Се намират пари. Да. Как се запали ти по офроуда, въобще по тази емоция Дакар, още когато беше в Африка състезанието? Аз съм принципно запален по автомобилните спортове. Всякакъв вид. Хоби без мотор не е хоби за мене, и по офроуда съм запален по същата причина. Рали, офроуд, АТВ-та и така нататък. И точно поради тази причина
дълги години спонсорирам различни мероприятия от моторния спорт, драг рейсинг, офроуд състезания, офроуд отбори, както и сами аз имам няколко една кола и съм участвал в няколко състезания. За Дакар конкретно, това е най-великото офроуд комбинирано с рали състезание и в крайна сметка няма как да си запалим по моторни спонсори, по моторните спортове, без да си фен на Дакар. Двамата близнака Ивайло и Петър преди няколко години изявиха желание да отидат до Африка и тогава аз им помогнах за първи път и от тогава така се почна и българското отразяване и вече днешно време имаме и представители, и състезателите. Според теб, колко важна е тази крачка на двамата българи, които участват в Дакар за бъдещи наши български участия, казвам наши български, в това най-голямо офроуд състезание? Невероятно важна, тъй като стартът е положен и сега всеки ще може да види как да се намести самите състезатели, както и хората, които им помагат, ще знаят какво ще получат за в бъдеще и ще могат много по-лесно. Ето така, ще отидат при бъдещи спонсори, ще кажат, ние участвахме, направихме това, ще можем това да ви дадеме, трябва ни това и това. Така че би трябвало това да бъде успешната крачка напред. Кадри сега отново видяхте преди малко нашия колега Румен Петков, който ни осигурява тези кадри от Аржентина и след това от Чили, минаването на Петър Ценков преди малко. Още не ви казвам 9-то място в 10-ти етап за единствения съжаление български пилот, който продължава в тази надпревара. С нощи ни гостува Тодор Христов, който обаче отпадна малко по-рано. Твоето мнение за преместването на Дакар в Южна Америка и отново превръщането му в едно състезание на големи заводски отбори? Невероятно интересно е в Южна Америка, тъй като има и различен вид терен. В Африка беше основно пустиня, докато тук има и малко повече камъни, по-офроуд участъци, което прави състезанието по-интересно. За нас, европейците, това не е добре, тъй като Аржентина е по-далече и вече по-трудно се ходи да се гледа. Освен това, да, Африка е съвсем близо и също така и по-трудно се отразява. Нали? Едно време, когато нашите момчета ходиха до Африка, тя беше тук, сега нали, отидаха с кола, с ферибот. Сега кола не могат да си вземат, примерно. Така че от гледна точка на Европа и европейците, това преместване не е логистично по-трудно, но пък състезанието е по-интересно. Да, на практика това спаси състезанието, преместването в Южна Америка. Което е много важно, тъй като в крайна сметка зрителите ги интересува колко е интересно състезанието, а и самите състезатели. Твоята любима категория в Дакар? Моторите, автомобилите? Автомобилите, естествено. Автомобилите. Очакваше ли толкова завързано да върви битката, поне доскоро, между екипа на BMW и на Volkswagen? Това е невероятно, тъй като такива битки с близки разлики се наблюдават, когато състезанието е ден-два. Но на 10-тия ден да има такива малки разлики е нещо изключително. Това означава, че всичките дават абсолютния максимум от себе си и карат през цялото време на максимум, което е много рисковано и може да се окаже фатално някой да отпадне, примерно. Това е част от състезанието. Съвсем накратко вече, тъй като се доближаваме до края на нашето предаване, твоето пожелание към Петър Ценков за последните етапи в Рали Дакар? Моето пожелание към Петър е всички до сега да се пожелават само да завърши, аз бих му пожелал да спечели. Тъй като в крайна сметка, колкото и да казва той, че е отишъл там само да завърши, никой не се състезава за последното място или за средното място. Всеки състезава за първото място. Така че моето пожелание е, може да не тази година, но да спечели. Може и тази година. Ако всички преди него отпаднат. В крайна сметка, моето пожелание към него стане първи. Да. Добре, благодаря ти. Наистина всичко е възможно в едно такова толкова трудно състезание като Дакар. Ще видим, има още няколко дни до финала. Ще разберем и тук какво е станало. Това вече всичко от Българин на Рали Дакар. Останете с програмата на TV7. Ще се видим отново утре.